Здравейте отново от мен, Велина Кръстева. Днес на пълнолунието в Козирог си бях обещала, че в финалния момент, в който мога да направя клипчето за партньор Козирог, хем така да е по-тематично, хем все пак си поставих някакъв срок. Нали съм риба, трябва да си поставя някой срок, че иначе това клипче я го гледаме, я не го гледаме. Така че да. Аутфита ми е инфлуенсърски, понеже напоследък е много модерно полугол да си. Отделно навънка е изключително горещо, пък и съм на море. Така че много съм в всички вълни съм фанала, инфлуенсърските, морските и така нататък. Така, това, което искам да кажа за партньор Козирог, понеже виждам, че голяма драма има там явно, защото имам толкова много гледания, явно хората се чудят, извинявам се за всички Козирози, защо е такова дърво? Защото все пак Козирога е земна зодия. Трудно, нали, понеже израза е защо е такова, така се казва, нали, че си дърво. Който си отива на земна зодия, нали, не мога да кажем, що е такъв камък, нали, твърд като скала, също мога да кажем за Козирога. И много други неща, които трудно мога да счупим, трудно мога да разрушим. Всички тях мога да ги оприличим с Козирога и той е такъв и по принцип в живота. Не само като партньор, той е доста ригиден, бих го нарекла. Трудно, като един от кардиналните знаци, все пак Козирога поставя началото на зимата. Като един от кардиналните знаци, разбира се, с него трудно можем, така да се каже, да му сменим мнението, да го накараме да мисли нещо различно от това, което мисли, или пък да започне да действа по друг начин. Той е такъв кардинален знак. И при кардиналните знаци това е почти немислимо. Нали? Зависи се пак и от останалата част от хороскопа. Нали? Защото може би един Козирог с доста планети в Водолей би бил малко по-гъвкав, би бил малко по-склонен да променя някакви неща в себе си и да изненадва околните, докато един Козирог, който има повече планети в земни домове, повече планети в Козирог, доста по-чистата козирожка енергия не проявява гъвкавост. Все пак много рядко я проявява и то когато е наложително за да постигне целите си, може би. И все пак, понеже аз не мразя козирозите, нали, все пак предполагам, че биха проявили гъвкавост, когато е нужно и да помогнат на някой приятел, най-вероятно, въпреки че и тогава не смятам, че са изключително гъвкави, или пък на някой от семейството също смятам, че биха проявили гъвкавост. Когато става дума за общество и за кариера, там може би проявят най-много гъвкавост, най-много упорито, защото за Козирога, като знак, който отговаря за обществото, за нашето положение в обществото, за авторитетите и за кариерата ни, нормално е все пак Козирога нали, да се чувства там в тия среди най-добре. Основното, което ръководи един Козирог в живота, даже честно да ви кажа, бих ви споделила една мацка, която последно ми каза, коментирахме нещо Козирог, то до там ми беше интереса, нали, нещо да се каже, нещо ме пита за Козирог. И след това каза ми, че какво му е лошото, мене си ме кефи яко кариерата и основно това ме вълнува в живота. Не виждам какъв е проблема, ако на някой не му харесва. Нали? И това го казвам, като за мен това е изключително козирожка, чиста козирожка енергия. И това няма лошо, разбира се, докато не стане дума Козирог да ви е партньор, защото партньорството и Козирог нали, не са два синонима със сигурност. Защото Козирога все пак е точно срещу семейството. Ако погледнем един хороскоп, четвърти дом е семейството, т.е. да бъдеш ориентиран семейно, за теб да е важно в дома да присъстваш, да създаваш уют, хармония семейна, домашен комфорт и така нататък, да нахраниш някой, да го
да го обгрижиш, докато Козирога е противоположната част, а т.е. точно кариерата и обществото. Не дома, ами обществото. Така че това са хора, които обичат да постигнат да постигнат определена позиция в обществото. За тях това е изключително важно, те да имат, да бъдат доказани по някакъв начин пред обществото, да се докажат и те да бъдат зачетени като някакви авторитети в дадена област. Ако дори може и да не са авторитети в дадена област, но за тях е много важно как те се поставят в обществото. И за тях също е много важно да имат кариера. Като става дума за връзки, Козирога, честно казвам, според мен, особено ако е в партньорство с някой по-емоционален знак, всички останали, нали, извинявам се, но все пак, нали. Така че ако Козирога е в партньорство с някой по-емоционален знак от него, честно казано, или такъв изразяващ емоции, защото според мен много често хората смятат, че Козирог не е емоционален. Ето дори и аз самата в изказа си така го направих да звучи. Всъщност аз много добре знам, че Козирозите са изключително емоционални хора, но те не ги ръководи това в живота. Няма да застанат да хленчат и да мрънкат. Те са много емоционални. В тях има много дълбоки емоции. Те са изключително чувствителни. Но на тях това не им е приоритет, така да ви го кажа. Но любим израз напоследък ми е гълташ сополите и продължаваш, и това е изключително Козирожко. Докато не свършиш работа, докато не свършиш целта и така нататък. Така че за един нали, партньор на Козирога понякога може би било трудно да разбере, защото човек седи срещу мен като абсолютен епокист, не проявя никакви емоции, защото Козирога все пак няма да застане да плаче с вас, или ако плаче с вас, не знам какво трябва да се е случило, защото съм виждала и хора с силна козирожка енергия, които дори на погребения не плачат. За Козирога проявата на някакъв вид емоция е лигавщина и нещо ненужно. Като аз не казвам, че това са лоши хора, просто смятам, че за тях наистина проявата на някакъв тип, какъвто и да било емоция, е абсолютно ненужен и безсмислен, нали? Може да кажеш ми, не ми е готино, ама сега да седнеш да ревеш и да се оплакваш и да мрънкаш. За тях това е търсене на внимание, лигащина, простотия, губене на време и няма никакъв смисъл. Няма да трогнете нито един Козирог, докато ревете, той ще си седи и съвсем спокойно ще си върши неговите неща. Може дори да не се обърне към вас, просто ще седи, ще ви гледа следено изражение и както има едно меме в интернет, то ми е много любимо. Нали, когато някой плаче и Козирога как се справя, искаш ли примерно четка за зъби? Нещо тотално неадекватно предлага, което те просто не знаят как да се справят с това нещо, според мен. Те са съвсем по друг начин ориентирани. Така че при Козирога ще бъде трудно да проявява емоции и ще му е трудно, когато някой проявява емоции. И в крайна сметка, нали, може би заради това клипчето ми за партньор Козирог има толкова гледания, защото хората сигурно си викат, баси, той човек как мога да седи така срещу мен, аз примерно да рева от 3 часа и той да си цъка на компютъра, да кажем, и въобще да не се обърне, или 2 пъти се обърне да ме пита, свърши ли, ще вечеряме ли, примерно. Така че, в крайна сметка, Козирозите наистина са емоционални хора, но това не им е приоритет в живота. Не е нещо, което те ще правят. За тях те са много стабилни хора, на тях може да разчитате. Това са хора, които от малки в повечето случаи са изключително отговорни към задачите. Това най-вероятно са и хора, които дори са правили забележки на родителите си, кое е правилно и кое не. Когато са се научили вече на някакви неща, най-вероятно са ходили да учат и останалите. Така че Козирога като цяло е много стабилен човек и доста от малък преминава в графа възрастен като поведение. Но това не значи, че те са възрастни като са деца, но много често се държат по този начин и наистина те са отговорни. Особено когато става дума, нали, за партньорство, смятам, че ние като, нали,
от срещния човек, може да се доверим на Козирога, защото той наистина е стабилна личност и той наистина е някой, който когато каже нещо, то се случва. Въпросът е кога? Така. Кога се случва? Горе-долу като моето клипче. Аз имам чувство, че седнала съм Козирог. Така го записах. Това клипче, мисля, че предното го записах преди 3-4 месеца. Да ви отговоря по друг начин, защото това е моят рибешки начин за казване. Козирога случва нещата, когато той се чувства готов. Кога е това? Божа работа. След 5, след 10 години, преди да умре, след като умре. Никой не може да бъде сигурен, но със сигурност, ако някой огнен знак е в партньорство с Козирог, нали, най-вероятно ще превърти, докато Козирога направи някакво действие, каквото и да било. Така че смятам, че това също е дразнещо, може би, за партньорите на Козирога, че са малко бавни. В повечето случаи Козирога предприема някакви действия много, много бавно. Това е заради това, че те, ако са претърпели някой път някаква загуба или провал, в техните си очи те са се провалили, загубили са, не са се справили добре, нали? Защото всеки сам преценява за себе си кое е загуба и кое е провал. За някои хора провала е едно, за други друго. Така че когато Козирога е претърпял нещо такова, той става изключително предпазлив. Козирозите са много изпълнени с страхове и то особено големи страхове имат от това да се представят зле, да се изложат или да не се справят с нещо. Така че основното, което забавя действията на Козирога е, че нали, едно от нещата, всъщност не основното, едно от нещата може да бъде това. Друго може да бъде, че той не се чувства подготвен все още. Друг въпрос е, че понякога Козирозите им чувстват, че ако някой не ги бутне, може никога да не се почувстват подготвени, защото в крайна сметка ти кога може да се чувстваш подготвен, особено за нещо, което не си правил никога. Не знам, сега не мога да отговоря между всички Козирози, но ми е правило впечатление в общуването с и мъже Козирози около мен в живота ми, и жени, просто изключително бавни са. Просто те са, смятам, че дори по-бавни от телеца, което не знам как се постига, честно казано. Защото и телеца е земен и той е доста бавен. Девата също е бавна, защото пък тя иска да е всичко изпипано. Телеца и той не обича да му се разваля комфорта и спокойствието и това, което е свикнал с него. Докато Козирога е бавен по други причини, поради това, че не иска да се почувства уязвен. За него това е много зле. Така че, ако сте в партньорство с някой Козирог, съветвам ви да не го натискате да се жените. Преди 30 със сигурност не е добра идея за Козирога да сключва брак, защото трябва да мине първото Сатурново завръщане, най-малкото. Дано да не чакат и второто, защото първото е на към 28, второто към, нали, първото около 30, ще го кажем образно за тия дет ги е напекло, по-лесно го сметнат, а второто завръщане към 60. Така че, нали, Козирога пълния му потенциал, така да го кажем, след втората половина на живота, не знам втора половина ли е първа, но 30-36 и натам вече Козирога започва да работи много по, така да се каже, много повече се отпуска да прави каквото и да било и живота му тръгва с много по-голяма лекота, защото до тогава Сатурн наистина много силно го държи като една спирачка, където той самия е натиснал на себе си и не дава възможност да промени нещата. Така че след 30-36 е най-добрият период за Козирога да създава семейство, да бъде в сериозна връзка и така нататък. Той и преди това може да е в сериозна връзка, която може би ще е малко мъчителна за неговия партньор, защото той все пак ще бъде предимно ориентиран обществено и кариерно. Така че смятам, че това е едно от нещата, които би накарал един човек, който е в партньорство с Козирог, да гледа 4000 пъти клипчето, което съм качила в YouTube. И честно казано, наистина,
Какво друго мога да кажа за Козирога? Аз много обичам Козирожката енергия, точно защото на мен ми липсва тази стабилност, тази сигурност, това да не се мрънка, това поставянето на граници и ясни периметри. Това са много хубави неща за мен. Честно казвам, наистина, аз лично това много харесвам на Козирозите. Много приятно се чувствам, когато има Козирог около мен, точно защото на мен това изключително много ми липсва и за мен е много трудно да поставям граници на каквото и да е и за каквото и да е. Така че смятам, че това е едно прекрасно качество на Козирога, което може би изнервило някой, който живее с него, но като човек, който наистина му липсват тези черти, за мен това наистина е прекрасно качество, да можеш да си поставиш граница ясна, да си поставяш ясни и точни периметри, когато имаш някакви задачи, да бъдеш по-подреден, така да се каже, нали, систематичен и просто наистина това са хора, които наистина може да разчитате на тях, когато стане въпрос, особено пък за вършене на работа. Не мисля, че може да намерите някой, който ще бъде по-упорит, по-дисциплиниран и по-търпелив от един Козирог. Ако трябва някой да свърши нещо, което е изключително изисква много търпение, смятам, че някой вземе знак, че трябва да се заеме. Козирога е подходящ за това. Така че тези, които сте в партньорства с Козирог, не се отчаивайте. Още 5, 10, 15 години нещата ще се получат. Имайте търпение. Козирог наистина е прекрасен. Просто трябва да му дадете време, за да го разберете. И не дейте да очаквате, че ще плачете заедно. Не дейте да очаквате, че ще проявява емоции, че ще може да търпи вашите. Той не ги разбира тези неща, защото те не са част от арсенала му. И мисля, че, честно казвам, казах повечето неща, които в момента успявам да се сета и смятам за важни наистина. Най-вероятно, като приключа клипчето, ще си кажа, това ще не го казах, но в крайна сметка, живи и здрави, ще снимам още едно клипче. Не се отчаивайте, наистина въоръжете се с търпение, когато става въпрос за някой, който е в партньорство с Козирог. Бъдете сигурни, че това наистина е много стабилен човек. Бъдете сигурни, че това е човек, на който може да разчитате и винаги може да ви помогне да поставите една рамка, да поставите една граница, да ви научи на някои неща, които на вас ви липсват в това отношение, да ви научи на постоянство, да съхранявате традициите. Козирога обича да съхранява традициите. Трудно ще го пречупите, трудно ще го накарате да прави нещо, което в неговите порядки не съществува. Той си обича, нали, пак казвам, Козирога съхранява, Козирога устоява на промените, Козирога често го наричате много консервативен, точно заради това, защото той не проявява гъвкавост. Но това също, както може да бъде ужасно за някой, е и много прекрасно, защото всичко, което, нали, ние може да сложим на всичко знак плюс и минус, когато е в някакви крайности, нищо не е приятно. Така че, честно казвам, мисля, че нямам какво повече да добавя за Козирога на този етап. Ако видя, че и това клипче има 5000 гледания, ще запиша задължително още едно, дано да е достатъчното и дано следващите 5-10 години да ви бъдат по-лесни с Козирога, след като изгледате това клипче и да си кажете, той затова то моя или па та моята. О, Господи! Така че, в крайна сметка, успех на всички в партньорствата с знак Козирог. Не е леко, сигурна съм, на никой не може да му е леко, в което и да е партньорство, но когато се сблъскаме с някои от кардиналните знаци, със сигурност наистина там има повече твърдост. Така че това от мен. Надявам се да не ме издебнат са банда Козирози отпреди да ме пребият с тръби. И ви пожелавам хубаво пълнолуние, въпреки че за мен не започна особено хубаво. Наистина, точно там, където трябва ни удари и мен и мъжа ми, него в 7-ми дом, мен в 3-ти, отново ме накара да се замисля къде трябва да сложа границата в комуникацията и в общуването, а него отново го накара да се замисли къде трябва да сложи границата с партньора и какво трябва да даде се още в това партньорство. И както и при мен. Така че хубав ден от мен. Пожелавам ви този най-кратък, така наречен ден от някои учени. Той ще да бъде най-краткия, земята най-бързата, да мине по най-хубавия начин за всички и за всички знаци. Хубав ден! Чао!